Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Понеже много от вас питаха кога ще качвам апдейт от къщата, ами когато това видео е качено, ще съм качил TikTok с апдейт от нея. Така че може да отидете и да го погледнете в TikTok профила ми. А сега да видим какво ще открием днес. Пичове, как да обясня на приятелката ми, че само нея обича? Дядо Коледа. Здравей, кърфиолче. Пичове, как да... Не мога. Бабката е откачен. Искам жена, която може да готви. Аз като готвя. Това е обръзително? Да. Това няма да помогне. Ще си остана отвратително. Пъф, когато наближава Коледа. Не! Долу. Не пипаш. Така и не успя да науча какво да правиш по време на Коледа. Честно, Бойко за новият сезон на Fortnite. Страхотно беше да се върна в добрите старите дни, когато носех Румен Радев на гърба си. Боля! Този човек плачеше и молеше да му дам килове, след като съм ги свалил на малко. Класик, но определено любимото ми нещо в новия сезон е графиките. Epic са се справили чудесно да пресъздадат стария вид на играта. От локациите до старите оръжия, които не съм ползвал от години. Майко мила! Тази стара Fortnite е абсолютен шедьовър. Но не ме разбирайте погрешно. Има няколко неща, които Fortnite можеха да направят за усъвършенстват играта наистина. И какви са те? Слагането на хелт бара от ъгъла към центъра щеше да бъде едно от тези малки неща, които наистина щяха да възвишат нивото. Вау, да бе, да. Също не съм играл Fortnite от известно време и не помня да е имало никакво спринтиране или набиране в стария сезон 5, но независимост от тези малки грешки пак не отнема кефа, който си изкарвам. Браво на Бойко! В следващите няколко седмици. Ехе! Но това ме остава с един въпрос. Какъв е той? Защо Epic Games не могат просто да оставят Fortnite по този по-добър начин с старият мап завинаги? Нали? Очевидно е, че всеки го предпочита пред старият. Честно, обожавам. И сега коментарите. Това е мастерпис, съгласен съм. Това някакво заболяване ли е, въй? Добре, не знам, но... Определено това дете се чувства отвратително най-вероятно. Като знам как малките деца не могат да се контролират. И ако го пуснат в детска градина или училище, направо ще го съсипят от подигравки. Надявам се да има начин да го оправят. Да, то още в коментарите има подигравки. За жалост никой не си избира как да бъде роден. И такива неща ще ти носят тежест цял живот. Няма да видим сега малко готварски умения. Така... Охо, ама чакай, защо наляй? Ще останеш гладен. Дядо Коледа никога няма да е същият. Кой е слушкал тази година? Аз? И кой не е слушкал? Искате подаръци от Разбира дядо се. Коледа? Не! Няма подаръци от дядо Коледа. Да видим кой? Какво се случва днес? Направо искам да се прехвърля към коментарите. Не! Не! Първият коментар, защо, брат? Не! А трябва да е от типа видеа, ако се смееш, отиваш фана. Първият коментар, Plants vs. Zombies, не.
Айде още един брутален. Не мога да се скрия в коментарите. Стигаме, брат. А какво е това, което си изготви? Защото лично на мене не ми изглежда много вкусно. По-добре да реагирам, защото ще ми стане смешно, ако продължава така. Не знам на какъв език говори, но нищо не разбрах. Да, брате, странното ти дейва при вас. Какво става, пич? Здравей. Мисля, че ми дължиш нещо. Не се прави. Върни ми химикала. А, брат, забравяй го. Извинявай, утре ще го дам. Ще си платиш за твоето невежество. Из отворената раница. Та лоша страна. Да, бе, еми, другият път да му върнеш химикала на време. Че ще стане лошо. Когато той тя реши да си тръгне. Не, тръгвам си. Не мога повече. Чао, не издържа. Не съм ли трябва да говориш за мене? Тръгвам се, писна ми вече. Но най-накрая се тръгна, бе. Нидното му. Тръгвам се от това. Пича се е изморил цяла себица с нея. Майка ти изключва интернета. Но, бе, бе! Да не ти го направя това повече! Майко мила! Мало бега! Пича как се изплаши обаче! Да не ти го направя това повече! Класата в петък! Колко гадно! Дани! Ела тука, маме! Какво, маме? Защо се държиш така с децата? Те първи започнаха! Поне се научих да смятам. Браво бе, мамо. Как? Какво смяташ? Смятам, че всички са тапаци. Дани. Билети или карти за проверка? Кондукторите в градския транспорт. Билети или карти имаш ли? Как да га нямаш? Аз да не съм ти тука някаква краса. До сега те гледах навън, кълатна от цигарата устата и не си купуваш билет. Цигарата е по-важна. Аз не съм длъжна да давам билети. Много ясно, да, схелчето, нали? 80. Каква е тая 50 тачка, бе? Те не съм ти банка да ти развалям парите рано сутрин. Ими нямам, сега започваме. За кои са имате, бе, хора? Значи, да ви развалям парите, билети да ви давам. Значи, наготово, всеки може. Не ми плаща достатъчно за занимавам с такива като вас. Ти да ще си разваляш парите, хич не ма занимавай. Да, и накрая пак си е пътил без пари. Виж ги, оставили ни много на хотел. Много ясно, че от тефтената. Виж ги, не оставили от тези малките шампончета да мога да си ги прибера после. А, са ги залепили. Това на тези тези чекли ще остана да спомен. Нали? Имай ден, 4 ля. Ще ходи после до нон-стопа. Студентски град ми е Нью Йорк. Ау! Затова никога на тази улица Студентски не минавам. Един път се прецаках и висях около един час. Това е задръстване. Този да не би да слезе? Това се удяваш, чупи кола. Аз не разбрах какво става. Я да върнем. Мале, какво задръстване. А, удари по колата. Ето е посредата на пътя. На хората, които им предстои следващата година да се местят в София, защото ще ходят на университет, имайте го в предвид. Студентски град с кола не си е работа, особено вечер. Мило, съдново, че си ме вадил от Дубай. Ни вземи по-спи още малко, докато се върнем. Мило, съдново, че си ме вадил от Дубай. Няма да отидат. Днеска заболека, като ми беше втората жена в живота ми, дето ме е виждала да плачем. Да. Знаете ли кой ми беше най-голямата грешка, братле, днеска на заболека, бе? Че реших да се паем на мъж. Не съм мъж, братле. Аз съм е бати. Бате, питаме, искаш ли опойка? Аз викам, не, бе, нищо не усещам. 20 минути по-късно ми тръгва една сълза. Тя се смее, братле. Викаш, ти сложа опойка. Викам, да, моля ти се. Бате, това ми беше най-голямата грешка в живота. Човек. Ама, брат, защото тя ме пипа, усещаш ли? Не. Лагне, ресеш се, брат? И аз викам, не усещам, давай без опойка, братле. По едно време, брат, е от тук, братле, очите са ми е така вода. Аз съм под водата, плувам на морето. Черно море съм. Ама отдолу, под него. Нищо не виждам, брат, и само като се спусна сълзата е така. И тя спря такава, гледаме. Ще сложа една опойка.
Да, направо бат. Другия път ти казах да не ме пита, направо да ми бил опойките първо. Да, бат е гам ти днеска, бах ти грешката беше това бат. Ама по едно време, бе, почнах вече да усещам нещо и само като го зави това за нервите, брате, и като ме... Ето ти отзаде ме прободе. Разбираш? Направо, брат, вадили са му нерви. Не знае тук отзаде, брат. Аз си е гадничко и на мен са ми вадили на един зъб, но не съм усещал нищо. Така че мидал съм добре. Много искам да си хвана мъж с акъл. Но той ако има акъл... Няма да те хвана. Няма да се хване с мен. Нали? Какво му е на тоя пич, бе? What? Какъв е този хладилник? Майко мила. Май няма да изтрезне следващите няколко седмици. Майко мила. Айде на здраве. А! Той се е превърнал в ховлеща бъчва. Надявам се, че денят ви е започнал добре. Как започна денят ми? Милото детенце все едно е бръкнало в контакта. Той е приятел, дето твърди, че за 6. Because people say I speak no good English. I speak good English. I speak good English. Very, very good. Do not speak. You do. Do not do. Can't speak. I'm really very... Не, това накрая беше брутално. Машина или с хартиена? С машина, джипс карта правя, шпаковка правя. Машина или с... Е, да ми се беше увадил по-рано, като имах нужда за къщата. Той пича на изборите, чак си го е казал. Ооо! Гледайте какво е сладко! А! Гол в Полша. Върши услуга на колата зад него. Но не и да си изчисти собственото задно стъкло. Аз си я вен в час по музика. Даже е по-зле, често казано. Това не са истински приятели. Е, може ли да си взема от чипса? Това са истински приятели. Той жип с твой ли е? Да. Не си го отворил. Знам, пази си го за пост. А! Няма. Свърши вече! Това не са истински. И къде и този период в месеца. Ми хапваме за нещо сладичко пък. Малко течно. Айде за шоколад. Имах и не запаси. Опа! Ей го биберончето. Само една лъжичка. 10 секунди по-късно, бурканчето е празно. Не вижте, че не е заравнено. Да не кажеш, че лъжа. Само ще го изравня. Заравнени му е майката. Оф, наистина последна лъжичка, защото... Ако оставя душичката ми. Изравнявам. Ко изравняваш, ще направо си го приключила. Ти не ти много да знаеш, защото ти го еде с чарпака. С нощите видях, хайде изчезвай. Видяхме. В месеца. Майка ми, бързо прибирай се вкъщи, колко часа стана баща ти поводя. Баща ми. Нали? Винаги така те блафират. Айде видим сега. 8 по 64. Ми е много трудно. 8 по 8 е 64. 9. 3 по 3 е 9. 1 по 1. 1. 1. 16. 2 по 8 е... Няма. 8... Няма 16. 16. И 12 ли? Не е 12. 2 по 8. Не е вярно. Чакай. 8 и 8. Да не е ли 16? А, 18. What? 10 по 9. Не, ще се объркали. Ха? Чакай! Не може аз да знам толкова добре таблица за умножение. Айде видим сега. 8. Филтърът е правен от някой, който я знае по-добре от теб. О! Рататуй! Рататуй се хвърли! Той е жив, моля! Пате, аз ако паднал такава височина, ще умра, пак ти оцеля. Мило, според теб, дали ще вкарам нещо тук от първия път? Да, бе, ти на мен не успяхте тук. И тук не успя. Права си, мамка. Мило, според теб, дали ще вкарам нещо? Каква си? Булка. Ооо. Това е главата, че какво е?
Було. Було? Да. А това? Колко сладко детенце? Една кола? Да. Тя булчанска ли? Да, булчанска. Каква? Булчанска. Какво ти казвам за сватбите, човек? Караш 200 човека, от които половината сте... Пак за сватбите! ...сте те потърсили през живота ти, биха те потърсили само ако имат някакъв проблем. Нали? Личните мотиви е, че те ще дадат пари всичките тези гости. Избиеш сватбата с тия пари. Е, за какво го правим тогава това, бата? Се направиш партито? Еми аз мога си го направим с моите 15 близки човек, които имам. Какво ще дойдат? Честита сватба, не сме те виждали от 35 години, бата. Караш 200 човека от... Много е прав Перси тука. Ето какво се случва, когато ме оставиш на син. Свещи, убийствен пъзел. Разбира се. Майка ти над гробния камък ще еба. И кандилото ти ще еба. Интересни работи ще прави. Парите не ме вълнуват. Те ме успокояват. Е, ама разбира се. Ало? Ало? 20 000 в ръката. Ама дай ми другата пачка да ти върна обаждането. Че иначе комуникацията не става. Няма, аз обяснявайки на моя приятел, че няма как да падна в този момент. Опа! И чая отзад се спуква от смях. Опа, айде пак! Два пъти подред! Аз паднах! Няма да падна, бе! Хай, държи! Чуда се, къде са онези богати свекърви от сериалите, които идват и ти казват: давам ти 1 милион долара, стой далеч от сина ми. Дай! Когато гласовете в главата ми пуснат мега добрата шега. Интересно! Жена срещу боя, а... Да бе, тя не усети! Моля! Айде направо да се къпеш сега. Младото поколение, новото поколение, по нищо не мога да ги фанеш на колко години си. Така е. Тя бата още няма лична карта и изглежда като носителка на титулата служител на месеца в Pornhub. Не мога да я разбереш на колко е. Няма как. И мен това ме напряга. Появява ми се един глас, ей тук, ето ми шумоли постоянно, разбирате. Имам една параноя, че някой ден, някъде из тъмното ще чуя думите: здравей, Венсан. Аз съм Жоро Игнатов от съдебен спор. Знаеш ли, че те няма 18? Младото поколение. И този момент припада. Колко съм удали, пазарувам с тениска на Лидъл в Била. Ехе! Тесли, ако ти дадат 1 милион лева, ще си подстрижеш ли косата? Брат, за 1 милион лева ще лапам пишка, брат. Тесли, ако ти дадат 1 милион лева, ще разбира си подстрижеш ли косата? Зодия Козирог съм. Затова ми е малко по-особено характеричето. Голямо и иначе съм и си държа на своето. Разбира се! Иначе съм сладурча. Какво да кажа? Зодия Козирог съм. Преди се базикаха с моето братче. Защото не знаеш и 2 плюс 2 колко е. Я сега кажи! Завърши 12 клас. Нали така? А сега им кажи. Нещо не е много сигурен. Колко е? 200. Някъде? 200. 7 минус 7? 300. Преди се базикаха... Отвориха ти вратата, слизай направо. Пов, част по математика. Леле мале. У него може. Шестица трябва да му пише госпожата. Пов, когато ми настъпят новите бели обувки. Мале. Това е най-гадното нещо, което може да ми се случи. Пича откача. Колко ли кринч е било да седи и така пред камерите и да крещи? Един ден в София с Ситроена ми, който има 8 конски сили и максимална скорост от 45 км в час. Какво е това? Дясната страна. А от лявата страна долу до седалката е панелът, който сменяме режимите на шофиране, сваляме ръчната и потегляме. Въпреки компактните размери на АМИ, виждате, имаме панорамен покрив, който позволява влизането на изключително много светлина в купето, което е като някаква кутийка в пространството. Единственият недостатък е, че АМИ няма климатик, т.е. през лято става малко топло, но ето така отваряте прозореца и влиза достатъчно въздух за комфортно придвижване. Спорно! С този панорамен таван и с топлият въздух, който нахува, по-скоро ще се свари жива вътре. Не знам,
и с тази максимална скорост от 40 км само в София можеш да движиш с него. Поне ако е на достъпна цена, най-вероятно си заслужава. Но това нещо освен себе си не знам какво друго можеш да качиш. Калоян, ами не бих си го взел, нали? Най-хубавото е, че когато бързаш, винаги можеш да си го вземеш в ръка и да побързаш. Единственият недостатък е, че това не е кола. Ами се води 4-колесно превозно средство. Не влиза в категория автомобил. Аха! 20 000 лева! Майко мила! Подвижен футюел! Поред мен съм обая много 20 000 на това. Оу! Тази кола ще се разпадне всеки момент. Ама пича продължава да я мъчи. Еми вече май приключи официално. Той по-добре да беше слязал да бута. Нямам думи. Хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.